Тук нещо се движи, май. Айде да видим какво ще се покаже тук от този врата. Този врата е голям кораб иде. Виж като и празен колко е висок. Други път смете, че до ватерлинията, там до котвите са под вода, като са пълни. Те шлюзовите му отворени, виж къде са тия тунели, са плозгат на релси и затварят да. Но затова е толкова висок. Вижда се. Другия пътнически отлепиха ли го вече? Голямо животно не мога да събера на дисплея. Бля, той има работа, човека, те ще гледа. Сега ще го снимаме и него. Е тая лодка с Сузуки мотора, ако не им трябва, мога да я взема. Да ги отърва, да се не мъчат по седомласти. Другите два чакат на стендбай. Направили само място да се изнесе. След малко ще влязат. Другия идва ли? Идва и другия пътническия. Е, се отдалечи това да го снимам и сега ще обърнем камерата. Тук поддържат нивото. Сега след наводненията, където има нанесени наноси, с багера ги изчистват и ги слагат в шлепа. Това се явява нещо като самосвал при пътното строителство. Само че тук малко по-другояче. Тук електростанция с 6-7 турбини, мисля. Произвежда ток от водата. Тук църквата. Само да покажем докато идва кораба на самообстановката. По горното течение на Дунава. Отсреща Австрия, където се намира в момента товарния кораб. Именно този е от двете страни Австрия, а сега отсам смина. Тук е немския бряг, а това тук е Австрия. Виж хората колко хубаво си вечерят на носа. А то и Викинг круиз. Под какъв флаг бяха тия? Мисля, че със сигурност май не са български. Или немски, ама мисля, че викингите не бяха с български знамена. Много жалко. Не само пенсионери. Младите купаят къщи, строят, пестят. Живот си живеят. Тази година има, до година няма.
година е кораб, до година нещо друго. Пак се скъпа. И всички ти мятат, а? Персонал обаче почти винаги български. Гледам ги там, където изчакват за туристи да прекачат. Като излязат и ги виждам, ги чувам като си говорят по магазините. И аз така, особено Lidl. Голямшко. Те скидки отгоре как ги поливат? Обръщат кораба. Швейцарски. Тя, че съм зад лампата, не се види тази гемия. Тук малко по-добре. Пътнически ли е пак? Извинете. Товарен. А тут натоварен доста. Сега като възобновиха корабоплаването по горното течение, корабите са били някъде долу на юг, не знам точно докъде, може би Виена или след Виена са били. И сега ги местят насам, ги транспортират. Почват пак рейсовите по Дунава. До сега не можеше да се плава нормално. Бяха го преустановили. Да, туристи бяха блокирани. Те няма да останат. Загубен турист не няма. Пак ще ги извозят, ама може би няма да е точно с кораби по Дунава. Ето го сега като е натоварен и капаците са спуснати, не както беше предишния празен. То с немски. Виж, котвите не се виждат. Виж колко е натоварен, колко е клекнал. Май 4 се побираха. О, не знам. Ако са по-малки, 100 могат да се поберат. Но той е джет вози, той. Ако не им трябва, мога да го взема. Тук да си лъзгам. Но ето една от по-малка, пак са 4. Капитана си изседнал там вътре, климатизиран и чмо не е. Виж, он е ширпито отпреди мята въжета като идиот, капитана си седнал на столчето, почесва се по където не го сърби. И това ще е за днес. Приключваме, че стана много дълъг. Тук още една гемия излиза от шлюза. Лодка за разходка. Ето го шлюза, отворен. Фогела му в главата на това.
А уния се разминават в момента, но няма да се види, далеко са. Двата круизните се разминават. Този в ляво зад него е този, който плаваше преди малко надолу. И това е за днес, приятели. Приключваме видеото. А ето ги, сега се вижда как се разминават май. Чакай дали ще се увеличи. За сметка на качеството. Ето как се отдалечава, минава от лявата страна на изчакващите кораби. До нови срещи!